Маркетингът в социалните мрежи не е публикувай и чакай. Той изисква постоянство, план и ясна стратегия. Първо, фокусирайте се върху правилните платформи. Не е нужно да сте навсякъде, а там, където е вашата аудитория. Второ, отделяйте време всеки ден. Дори 15-20 минути ангажираност правят огромна разлика. Трето, използвайте календар за съдържание. Планирането спестява време и хаос. Четвърто, насърчавайте ангажираността. Харесвания, коментари и споделяния помагат на алгоритъма да ви показва. Пето, следете резултатите. Обхват, ангажираност и кликове ви показват кое работи. Шесто, търсете нови идеи за съдържание. Разнообразието задържа вниманието. И седмо, придържайте се към плана. Постоянството е ключът към растежа. Харесайте видеото и ме последвайте за още практични съвети за маркетинг и реклама в социалните мрежи.